всеки един възникнал проблем в залата, който касае сигурността и обществения ред, да бъдат информирани служителите тук, за да вземат компетентното решение. Това, на което държим, виждате, ние сме си направили планове, акредитация, разположение на охранителните фирми, инструктаж. Това, на което ние държиме, е безопасността и сигурността на хората, които посещават зала Булстрат Арена Русе. А именно изходи, входове, места, посещения, всичко това се контролира с технически средства, с видеонаблюдение, с охранители и предварително всички неща, които са свързани с всякакъв вид търговска дейност, те са на определени места, така че да не застоява вход, изходи и така нататък. Изключително комуникативно място се намира залата. Виждате аварийни изходи, системи за евакуация, планове и това, което превиждаме заедно с ръководството на залата, да направим стратегия за сигурност на залата, включващи абсолютно задълженията на абсолютно всички имащи отношение към сигурността, служители на всички ведомства, естествено съгласувано с ОД на МВР, с Пожарната безопасност и защита на население, един план, една стратегия, в която всички организатори и гости, които идват да провеждат мероприятието в залата, да се съобразят с тази концепция за сигурност и да изпълняват точно ясни указания. Като естествено, че ръководството на залата е направило абсолютно всичко необходимо, за да има този щаб, да има тази комуникация и най-важното е да не се допусне инцидент. Това е президентската ложа, така наречената. Ние сме и кръстили Grand Selection, най-голяма селекция. Разделена е на 3. Има място за пристигане и за посрещане на гости. Основна част, допълнителна част, което е като някакъв лаунч или кабинет, където гостите могат да се усамотят, да си казват важни неща. Отпред пред ложата има 43 самостоятелни седалки, от висок тип, луксозни седалки, по-меки такива, които обикновено се слагат по VIP ложите по целия свят. Всички VIP ложи имат добра видимост, но тази е на централната трибуна. Така че това е за сега. Все още и тук има малко довършителни неща, но те са вече козметични, просто обзавеждане. Тук ли да има цвете, там ли да има цвете, но тя е готова тази вече да посрещне всички официални лица.